Hi, I'm Sunny Krause. I am the International Coordinator here at Mount Olympus Water and Theme Park Resort. We're thrilled to have you all come visit us. Perks for working for Mount Olympus. We have a fabulous water park, a theme park, a hotel, lots of variety. You, of course, get free access to the water and theme parks any days that you have off, as long as we're not overcrowded, which should be working anyway. We have the wonderful downtown of Wisconsin Dells. Здрасти, Полина. Ами в момента съм в Wisconsin Dells, щата Wisconsin, и работя в Mount Olympus. Ами, доста по-различни, отколкото миналото лято. Очаквах да имаме доста по-зле лято, наистина много партията, защото в сравнение с миналото лято не си изкарах толкова добре и за сега всичко е окей. Ами да, работата не е много тежка, защото работим с всеки ден нормални часове и да, мога да кажа, че се потвърдих. Работодателите са окей, има готини хора, така че всичко е добре. Всъщност ходих само веднъж до Милуоки на концерт, но смятам да пътувам след края на програмата. Ами замисляме пътешествие, ако се получи от Бостън до Майами, дано да стане, така че ще бъде супер. Здрасти, Дани. В Югозападния университет в Благоевград. Малко ли пус. Ами често казвам никакви, защото не исках да стана разочарована. Много нови приятели, много нови хора, преживявания и всичко беше много хубаво. Ами да, Чикаго. Една седмица. Да, щом се върнах за втори път, доволна съм. Стоич, повече се казвам. Mount Olympus, Wisconsin Dells. Работата е добре, харесва ми. Цял ден сме навън, сред хора. Да, ще ходя на гости на един приятел в Чикаго за около една седмица. Аз съм Георги Богданов, Национална спортна академия Васил Левски. В Mount Olympus, в Wisconsin Dells. Lead guard, ако малам на супервайзерите. Не, много приятна работа. Трябва да си сигурен, че всичките спасители си вършат работата и това. Остава време, след работа може да излизаш навсякъде, да ходиш по различни. Има доста барове, има доста дискотеки. Ако искаш, можеш да ходиш да тренираш, има време, има всичко тук. Мисля да посетя Ниагара, Нью Йорк и Чикаго. Здравей, казвам се Виктория, Великотърновския университет в Търн. В Mount Olympus. В момента съм General Cleaner, първата ми позиция беше Right Attendant, но се преместих. Да, запознах се с три българки, те също са клинърки, много ми е забавно. И се почуваме заедно на брейкбет и така. Ами обикаляме с Entertainment карта, като забележителности, музеи. Има лодки, с които можеш да се разхождаш покрай реката. Magic Show. Има водни паркове, знам, за 2 или 3. Нашия може да се използваме, GoCardва има също. Картата е $15 и с нея може да се обикараш навсякъде. Да, ще ходя до Нью Йорк и до Чикаго. Много ми хареса. Очаквах да срещна много българи и да си упражнявам английския. И като клинър повече го упражнявам, отколкото като райд, защото всеки ден хората ме питат относно парка, всякаква информация за тикети, за паркинг, какво могат да използват. Същи въпроси за райд, които включват и райд въпросите. Много въпроса ме питали. First aid, указвам по някой път. Доста си го упражнявам, доста. А не вярвах, че като клинър мога да си го упражнявам. Здравей, Вероника. В Винса и Тунишки университет бар. Малко ли вкус? Ритейл. Ами, то всъщност ритейл се провери като продажба на древно, но продаваме гипшоп. Продаваме всякакви неща, в смисъл тениски, свитчери, картички, гребни, всичко, каквото може да се сетиш за гипшоп. Не. Само трябва да имаш малко голямо търпение относно клиентите и техните въпроси, иначе е лесно. Надявам се да отидем до Лос-Анджелес, Лас-Вегас, град Каньона. И искам, по принцип, но не знам дали ще се осъществи от Бостън до Майами да минем цялото източно крайбрежие. Боже, идват ми мислите на английски, ако щеш. Значи Wisconsin Dells е жуда много хубаво градче. Много ми харесва, но би го препоръчала първо, защото Чикаго е много близка, Чикаго е невероятен. Второ, в Wisconsin Dells, тук парка, има хора от
навсякъде. Просто това много хорошо ми липсва. Искам да се пробера в България, обаче като знам, че ще остава толкова много хора. Тук им не става много нещо. Да, бих се върнал заради хората. А иначе работа готина. Забавляваш се с клиентите, ако не те дразнят. Разбира се. Така. Между другото имам много приятели от клиентите. Впоследствие ми станаха приятели. Може да си купиш една entertainment карта, която е за $10. И има може би на 50 атракции, не съм много сигурна, но със сигурност нямаш време да обиколиш всичките, ако работиш. Да, те са безплатни. Може да посетиш по един път, но са безплатни. Моите приятели ходиха на концерт на Godsmack в Медиса преди седмица някъде и казаха, че било много. Скоро време ме предполагам, че ако намерим от някъде кола, смисъл, ако намерим рентакар или нещо от сорта, си отчутим в Медиса да го разгледам. Орин ще най-добрите. Да, разбира се, всички, които искат да ходят на бригада, да заповядат. Successful candidate smiles. They are personable, people-friendly. They like to go above and beyond in helping our guests. They have great English or are willing to work on that. They're just a big team player and really just want to enjoy the customers.